така. Добре ли чух, че войника, този дървен лешникотрошач, е успял да избяга от добре въоръжен отряд? И какво сега? Може би очаквате да окичите гърдите си с ордени за своята чудовищна некадърност? Защо не вземете да ги фраснете с жезла си? Идеята не е лоша. Но пък не е ли по-разумно да ги превърна в нещо много по-полезно? Разбира се, наистина полезно. Пим, имаме ли достатъчно статуи? Имаме, господарю. А на поляната? Много статуи, малка поляна. На полиците? Има. Колко е трудно да искаш нещо, когато имаш всичко. Защо не ги превърнете в куклички? Невероятна идея, Пим. Започваш все повече да ми харесваш. Вие сте жалки и такива останете. В каменни кукли се превърнете. Ето, бомбона на принцеса. Добра, умна и смела. Така значи. Къде е тя? Трябва да превърна войника в купчина кибритени клечки, преди да е открил тази принцеса. Чудовище страшно! Събуди се и върви! Войника откри и го унищожи! Намери дървения войник и го смачкай! Върви с него, Пими. Малко е недодялан, така ще съм по-сигурен. Но с какво бих могъл да му помогна аз? Добре. Няма да спорим.